И Коста хора, аз съм Патрик, с мен допълнителя. Това е позицията на и България. Да, реших да снимам. Отдавна не бях снимал. Ще покажа развитие. И може би 3-4 пъти, 2-3 пъти ще скочим. Днеска една Pro тройка. Станаха епични неща, обаче OBS се реши, няма да снимаш към 10 пъти днеска го снимам и нещо. Но ако такова, трябва. Тъй, къде сте? От нашото. Къде сте? Чакай, караха на YouTube. Къде? Това не са хора. О, не, защо е? Ето, казват. Добре, ще напитам свой. Аре. Че пишем аре. Тупка за клипа. Чакай. А те? Чакай, бе, сега ще ги извикаме. Сега ще дойдем. Тук закликаме. Стой тук, ела тук. Идва някакъв. Остай го, не пили. Декели. Хубаво. Някаква дума, това е... Не знам как се пише. То е зомби, чакай. Скача. Инфси... Зомби... О, той е Shark 2 с 4 голденки и една спитка. Чакай, оставим едно в едно. Чули, оставим едно в едно. Не. Оставим едно в едно. Като умра, ще умра. Тъде. Брой 3-2-1. Аз го оправих. Ти къде си, бе? Айде, мряха, бе. Не знам. Аз взех доста неща. Кой иска, бе? Точно не ще я изпих. Аре холма, или? Да. Не, всъщност части продвои. Аре холма, аз тям холма, защото... Ти внимай. Ти... Тъй, да фиксим всичко. Тъй, какво правя тук? Тъй, развитието ни, значи, тук Pro тройки Shark 3 мойчове. Ниска това е много от нас нещо, защото съм слаб. Pro двойки. Да. Не, един е бил Pro двойка, бе. Супер. Охо, я съм взел Pro тройки.
Tyle, mă fac zicând. Да ти ги дам на тебе или? Ти я знам, не искаш да се за ти. Много гол, взех доста голенки. Аре пак да скачам. Чакай, че тук имам Sharp 3 меча, дете ми дай. О, Sharp 3 мечовете, виж, усилиха се, бе. Виж, Sharp 3 мечовете се усилиха. Хубаво. Аз още не съм умряла за той. Папа Трик стоит тук, къде ти прибие. Чай го инфсина. Инфсина, зомби. Съко. Не, аз качам. То не го ще. Sharp 4. Не. Зомби. Не, сега ще кажа, той е спел. Кой? Той има, той е Sharp 3. Нещо му лагна на него. Зомби, слабаш ли? Екса. Да, лагам. Сам не се скача тук. Аре, ще помня. Ама ще ме налят. Ти прасна един да искаш, а? Ето. Бърси. Аз вярно не мога да играя при един, признавам си го. По-друго да покажа интерфейса по едното движението. В едното покажа личното му 3 реакции, когато се увеличи 300 КТ, също ще ги отворим. Ще бъде по-интересно, имам по-голям шанс да взема още реакции. Не, ще напише за... Чай го инсиним то. Инсиним. О, то противничко. Много фоксен. Няма. Тъй.
Рискуем. What the fuck? The damage. А, не, зомби. Не, вътре. Не, где взема китстарт? Щу. Така. Bedrock. Малко ще покажа другия фон, който до някъде аз направих дизайна само един приятел. Аз не знаех, че те ще скочат, но бихме си го единия. Няма лошо. Напротив, не съм против. Тъй, хълна Симеон, той има да в RPG. Много не са го грефали. Мисля, че не са. Тъй, хълна е хубав, може още да се оправи тук. Това аз го правих. Да, като взема това тук, кирката. Тук нещо такова си го направих. Пратя така. После така. И така може скоро да съм по-грешен. После пак я ставите. На далечни координации. Много далеч. По-далечен Bedrock. Затова съжалявам бачи. Тъй. Те ще ги сложим. Найс. Не дървахта тук. Още не дървахта. Бързо се пораства. По-друго нам показват неговото развитие. Всеки един от броните да разхвърлим. Ще да става правим, защото какво. Книга срам правим. Няма. Ще видам, защото съм гаден и веднъж се зарадваш толкова. И да, и той общо взето ми дойде при мен. Нищо. Не искаме. Те има си голненки, това аз много правилно. Да, в други сървъри на креатив много правилно по-ходи дизайн. Всичко те си го правя само аз в тази стаечка. Спит, тук има някакви поршенки. Те отиваха на Bedrock. Някога съм Bedrock. Спирам тупа. Надявам се клипа да ви е харесал. Аз бях Паптрик. Ако е харесал клипа, subscribe, лайк и чао.